имахме едно нулево равенство между Нини Луджев, а ние без да бавим изобщо времето, директно навлизаме към следващата среща. Аз вече по поглеждане към Twitch чата, може да пишете вашите коментари, вашите предположения, кой от двамата ще спечели, кой е вашия фаворит за днешния турнир, също е интересно. Ще е всичко, което ви прави впечатление в днешния FIFA ден. Това, които могат да се коментират, ние се фокусираме сега към тази втора среща. Дали тя най-после ще излъчи победител между двамата безкрайно равностойни играчи. Бердана БГ сега атакува. Тук нашите приятели в Twitch-чата вече коментират. Йордан Геймър 1 казва, че пак ще е Хикс. Логично би било, ако пак е Хикс, гледайки първия матч и всичко, което се случи между тях. Луджев отляво. Добро подаване там. Все пак Кристиано Роналдо достигна до топката. Бележи Кристиано Роналдо. Те човека сме в нашия Twitch канал в момента. Приветствам ви всички, които сте решили в днешния ден да наблюдавате най-интересното от FIFA. FIFA сцената стана все по-интересна в България. Все по-добри играчи се появиха. Все по-заплетени битки се получават, особено в Final Gaming Лигата. Да видим сега това подаване. Няма засада. Кристиано Роналдо е с топката. Ще има ли първи гол? Най-после! Ето го и него! Нини Луджев излиза напред в резултата. Ето, че видяхме и гол. Красиво изпълнение от страна на Кристиано Роналдо. Аз ви предупредих, че е много възможно втория мач да бъде съвсем различен. Вече са се попроучили. Имаше един елемент на проучване, на разузнаване в първата среща. Сега вече Чева Бан, Кристиано Роналдо, там ще допълнили. Бава ми се бе футболиста. Почна да хапе своя противник. Че е достатъчно класен играч, за да отвърне. Да видим това изпълнение. Ето го, изравнителния гол. Отново равенство между Нини Луджев. Страхотно изпълнение. Прекрасна атака на Ювентус за бели екипи. В момента на нашия стрим вие гледате втори кръг. Още съвсем в началото сме на тези втори квалификации от втория сезон. Втори и втори гол за Нини Луджев. Е с глава. Имам се тук на сетне. Битките ще стават все по-интересни. С нетърпение очаквам да разберем дали ще гледаме някой матч на Фист Санчес, шампион от първия сезон. Голямо удоволствие да видим някой матч на Фист Санчес. Сигурен съм, че колегите ще направят всичко възможно да ни покажат негов матч. Разяваме най-интересните матчове. Днес няма да бъде по-различно. Нини Луджев атакува. В момента в тези 25 минути. Естествено, FIFA минути. Че е много по-бързо, а за играчите. Много добре продължително разиграва тук с Ювентус в тъмните екипи. Удар обаче. Лични финтове и там се справя Бердана. Прави впечатление, че когато Нино достигне до финалната третина на терена, започва едно продължително разиграване на фланга и търси някаква пробойна. Тук ще има добавка и това е 2 на 2. Куадрадо запечатва този втори гол. Този матч отново е. Тук виждате вратаря. Колко време му отне за да се ориентира. Сигурен съм, че Нини Луджев бил много ядосен от тази ситуация. Толкова много секунди време
стане да се огледа и вече да види топката едва когато тъмно вратар. Но Мини Луджев е такова отляво. От центриране. Топката попада право в ръцете на Войши, изчезни. Бързо напред. Доста футболисти в бели екипи. Справя се обаче чрез Кансело. Щита. Тук ще се откъсне Дибала. Стана тук. Интересно ми да видя какво решение има. Нарушение. От добра позиция. Почти сигурен съм, че ще последва някакво подаване. О, директен удар и какво изпълнение. На вратаря. Със сигурност ме изненадаха тук лично мен с това директно изпълнение по посока на вратата. Много често играчите по-скоро разчитат на някакви подавания, разиграване. Тук обаче последва удар. Решение бе добро. Вижте движението сега на вратаря. Каква трудност е това центриране. 37-ма минута, отново равенство и отново. Значи този матч ще се преиграва. Ако сте FIFA играчи, нека научавате за нашата лига. Искате да премерите си и да покажете, че сте един от най-добрите в България, може да отидете на уебсайта ено.gaming.bg, където ще научите повече за следващите квалификации. Има още две. Страхотно изпълнение. Страхотно изпълнение с Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо, който играе в отбора на Ионио Луджев и отново Ионио е напред в резултата. Съмнявам се обаче, че резултата ще се запази по този начин, тъй като виждате колко динамично започна да се развива тази среща и веднага гол в обратната посока. Отново Кристиано Роналдо 3-3. Тези двамата или ще отбележат един и един гол, или дъжд от попадения, но отново ще бъде равен резултата. Редуват се да бележат. Оправдава нашите очаквания. Ама от най-добрите играчи в днешния ден. Ионио Луджев сега отляво, добро центриране. Там нямаше кой да засече топката с глава. Кува сега. Там имаше някакво... Жава да бъде такова. Добро подаване сега към Дъглас Коста отляво. Принтове на Дъглас Коста, прострелно центриране, Куадрадо промени ранга на атаката и отново се справя Бердана Беге в защита. След това първо полувреме 6 гола за само за едно полувреме. Още могат да ни предложат тези двамата. Виждате Кристиано Роналдо, Куадрадо отляво, Дъглас Коста отдясно, Матуиди, Пианич в центъра. Ирини Бонучи, Кансело, Александро, това са футболистите на Ювентус. Над 100 човека вече сме в нашия Twitch канал. В момента гледат на живо в този съботен ден. Аз използвам възможността да ви пожелая светли празници. Ден сме се събрали днес да наблюдаваме. Една по-дълга почивка за работещите от вас. Така че се надявам, че сте заредени много позитивно. Сте готови да гледате интересни матчове. Днес второто полувреме вече започна. Виждам какъв въпрос е поставен в заглавието на този чат. Кой ще си осигури 100 точки в втората квалификация? Наистина това е големият въпрос днес. 100 точки ще отидат при първенеца. Кой ще бъде той? Доста матчове да изгледаме, докато разберем. Сега въпросителната е кой измежду Ионио Луджев и Бердана ще продължи напред. Ионио Луджев атакува. Много често гледаме тази ситуация, при която Бердана просто мърда своите футболисти.
стена пред Телнини Лучев. Елнини Лучев е принуден да сменя фланга, да опитва ето такива финтове, да подава повече, докато намери някаква пробойна. Много интересна постройка в защита за Бердана. Каква фрапантна грешка или малко късмет да има, за да се пробие тази защита. Много е трудно. Добре играе в защита Бердана. Такива матчове, и въобще когато гледаме проиграчи, можем да се учим. Малата ни показват, или поне на моменти, в крайна сметка пропуснаха и доста голова, но поне на моменти как трябва да си играе в защита ефективно. Или поне ни дават още една перспектива за това как може да си играе в защита, тъй като всеки играч има различен стил. Куадрадо, той ще успее да пробие. Спря се за момент. Много Бердана. Той е наситил с много свои играчи. 3 на 3 този матч ще се преиграва. Предрекоха преди да стартира тази втора среща между двамата. Помним, че първият матч се преигра след като завършиха предостат 0 на 0. Сега много добро изпълнение. Кристиано Роналдо да е под прожекторите. Ковалнини Лужев. Наблюдавайте сега как ще се структурира защитата на Бердана. Той нямаше много време в тази ситуация да подреди играчите си. Какво ще стане сега? Това бе. Аз си мисля, че това подаване бе към Куадрадо. Куадрадо обаче прескочи топката. А по-лесното ми се струва бе директно. Не знам, може само да гадаем какво искал да направи Елнини Лужев в тази ситуация, но имаше логика да се стреля директно с Куадрадо и почти сигурно щеше да бъде гол. Това да атакува. През първото по време видяхме 6 гола, през второто все още нито един. Добри финтове на Кансело. Там ще има ли кой да направи добавката? Дълго е с Коста и ето че сякаш логичното се случва. Лужев дигна оборотите, бе по-настоятелен играч през последните минути, тук бележи. 3 на 4, 7 гола се получава до момента между двамата. Имахме нужда от такъв матч, с малко повече попадения, красиви изпълнения. За момент сега някой от двамата да вземе няколко секунди пауза, в която да понастрои играта си, да прави някои промени, да се адаптира, защото толкова много. Ако трябва да бъдем откровени, време има за 3 гола, но това при тази формация, при тази равностойна игра изглежда по-трудно. Връщаме се в срещата. Кристиано Роналдо отново е звездата за Елнини Лучев. Дана сега атакува. Дали ще успее, както го правеше до момента, да върне бързо Циф. Ако успее обаче Елнини да в някакъв момент да удържи този натиск, който последва след всеки негов гол, може това да е така добър знак за Елнини Лучев. Че продължава да атакува. Усилия до края, защото тук има значение. Ще види отляво. Правя се Бердана, тук дигна пресата малко, атакува противник още от центъра на терена. Лъс Коста. Да видим сега пък как ще се отбранява Елнини Лучев. Там виждате как излезе Войчех Чене. След това задна ножица за Кристиано Роналдо. Красиво изпълнение. Аз ви подкамам да може в този момент да дадете вашите прогнози дали Бердана ще успее да този матч. Кой ще спечели? Има още известно време, в което да се вкара някой гол. Жив обаче вкара още един гол.
тогава може да ги подпечата тази победа. Тя ще бъде много ценна за който иде от двамата. Тук предимство. Виждаме, че Бердан е пожелал да има пауза. Това ще се случи при първото прекъсване на играта. Когато Бердан ще направи още малко фини настройки. Още някой играч в нападение. Държа в крайна сметка натиска на Бердана. Да, той е такова. Бердана беге с топката. Една от последните възможности. Ще има ли една от тези драми, които сме свикнали вече да гледаме в края на срещи? Или Онини Луджев ще бъде солиден в защита, ще действа разумно. Ще разполага топката там, където няма много играчи на Бердана. Вижте, това прави в момента. Ако нарочно да забави темповете, което не се харесва много на играчите, дори се счита малко и като некоректно поведение, доста изнервящо е, гледаш как противника бави топката, но умното в рамките на спортсменството могат да се поразят едни пасове, които да позабавят играта. Се сърда им в този момент на Онини Луджев. Би му донесъл победа. В тези заключителни секунди обаче 3 на 4 резултата или двамата. Топката е в краката на Бердана БГ. Ето сега трябва да структурира тази така важна атака Бердана БГ. Ано да върне равенството. Съдята понякога не дава и секунда продължение. Виждали сме го и това, така че не трябва да се бави топката. Страна Бердана. Неговото подаване е неточно. Тук ще последват няколко пасчета от страна на Онини Луджев. Влиза в употреба. Тук дали пък не сбърка? Да видим сега тази атака. От страна на Бердана.